Здравейте! Днес ще ви покажа един опит. Знаете, че в средновековието са се водили битки с мечове. Мечовете са остри предмети, които са направени от метал. Метал, който е закален, и то от специални хора, които се наричали ковачи. В днешно време рядко може да срещаме такива. Сега ще ви покажа какво се случва с метала, когато се презакали. За целта ни е нужна тел, клещи и лед. Взимаме тел и отрязваме и режеме едно парче. По-дълго, защото все пак телта е добър проводник. Палиме котлона. Предварително изваждаме едно купче лед. И загряваме. Загряваме по средата, за да е по-лесно после да видим резултата. Виждате, нагряваме до червено. Закаляването е процес, при който се нагрява метала и след това бързо се потапя или натиска върху лед или много студена вода. По този начин структурата на метала се променя и става по-плътна. За да презакалим метала, трябва да го нагреем и студиме поне 3 пъти. И сега го закалявам за последно. Сега, вижте,